Чакай. И здравейте, приятели, аз съм БГ Про, при мен е Капитан Про. И Има една гостенка, която се казва Лейди Про. да, ето я. В хим на Ендерман. Да. И сега ще ни направим брони, ако открием айран тук, ако имаме. И това е 10-ти епизод. Да, това е 10-ти епизод на Майнкрафт, Аз ще направя на оцеляване. Аз взех вълна вече. Нямаме дърво. Кой е моя чест? Никой. Не пипай. Не пипай. Всичките са за нас ли? Не. Стика. Никой Ами нямаш чест от себе, бе. Всеки се за себе си прави. Значи, Това е моя. то е моя. Трябва да направим табелки да си ги надпишем. Добре, айде, аз ще направя. Опа. Намери дърво. Отидихме за дърво, е. Дай отидем за дърво. Ай, вари. Дай чай да се взема братата. Аз нямам нищо. Къде отива Лейди Про? Лейди Про тук ява. Тук стой вътре в къщата. Лейди Про вътре в къщата стои. Стой, бе. Лейди Про влез в къщата просто е. Що? Не само обикаля къщата. Как въже, човек? Абе, какво аз мога да бягам нещо? Ето тук съм. Лейди просто... Слизари, ела вътре в къщата, бе. Ще го обикаля. Ела в къщата. Ела в къщата. Влез вътре. Да, ама искам аз да имам чест. Не съм. Ей, сега изчакай, ще направим. Сега. Ще направим. И легло ми направиш. Ще направим, изчакай. Да не свети някакви следи, бе. Лейди Про, много искаш неща, може да ти изключим от клиповете. Ще направим една печка. Отивам вънка да бера неща. Не, бе, нищо не ходи. Стой вътре, ние всичко сме отбрали, бе, Лейди Гъ. Ще... Искам да бера дърва и това голямо Аз ще обера, не пипай, това няма да го пипа, защото не знам какво става. Добре. Чакай да мислим къде да изслоим печката, хора. Да живее отвънка. О, може да живее. Айде да направим къща. На два етажа. Да, на горния етаж. Ще живееш на горния. Няма място тук при нас, Ще бе. живея на горния. Айде, ти когато... Почвам. С камък да строя, нали? Не, бе, с дърво. Добре. Аз ще ви чакам горе. Ама трябва и ява ми помогни. Аз ще ви чакам горе. Добре. Тихо. И братва и ява ми помогни. Каменна братва. Ама аз нямам пръчки. Има пръчки. Шигира е бял дърво също. Бате, виждам те и там се виж. Биляна. Лейди Про. Спрей се. Не съм. Аз съм капитан Про. Чуле? Да. Така ще ми викаш. Извинете, те ми обърка името с някакво чуждо име на Биляна, но аз се казвам Лейди Про. Направи сутрин от коча. Айде, става тъмно. Тихо да е малко е, хора. Сега ще му обяснявам. Значи, хора, както говорихме в някой епизод за леглата, те са направили друг мод, когато сме с меч, не може да чупим. What the fuck? Може с мечове да чупим земята, хора. Как така? Това преди това не можеш. Това преди хора не можеше да чупим. Нещо ни е бъгнато, не знам. Какво правиш тук, Лейди Про? Събирай, Алекси. Аз ще им горе на тавана. Беги Про, събирай малко и бял дърво, защото ще ни трябва. Аз събирам кафяво. Черно Ама аз дърво. събирам кафяло. От време на време. Аз бате, писах едно кафяво да се... Ядоха си прямо. Не си го викал, бе. Ето там има едно дърво. Ето тук има едно кафяво. Добре, аз съм Ама капитан. за ти ма бате, стига... Капитан Про! Тоест, капитан Про, стига сте ме удрили. Биля... Лейди Про казах, че ако те удариме днес може да правим и PvP, т.е. да се бием. Какво такова е? Бъг. Скарма от сървъра. И мен. Мен пак не. Оле, ще оберем градината, хора. Лейди Про, дай малко. Дай само да нещо ли. Хора, пъзнахме да се седят нещата. Ето то. Сетай. Беги Про. И... Оле, хора, бърках направо. Затова, че имаме нов
гост, както виждате. Значи сега ще сложим дърва, ще посадим дървата по-скоро. Опа. Значи тук както си беше едното и ето тук едното за сянка. Дай сега да ги щупим. Не знам да го... Този епизод сигурно ще бъде за мината пак, така мисля. Но за сега имаме нов гост и затова целият епизод ще бъде за нея да й правим къща и други неща. Ох, заби ми. Чакайте хора за малко да видим нещо. Хора, върнахме се и както виждате... И както виждате... Имахме малък проблем. Да, на тях. И след като набрахме горе-долу дърво. Ама не да направим като... А какво става тук? Убивам кокошки, човек, убивам. Ма да го направим като долния пташен. Бяло също дърво. Няма дърво, няма значение, бе. Какво дърво? Събираме бяло дърво, там по-яко горе. Добре се дари. Става всяка жека. Нека. То. По-добре. Вие. За какво сте? Да, става вече. Да започваме да се прибираме. Чакай, да Аз отивам горе да ви чакам. Ти се прибирай. Ми чакай ли там, като искаш. Ние няма да отидем горе. Добре, да ти Колко какъв яво дърво имаш, бе? Аз ли? Капитан Про. 33 обработено дърво. Обработено? Не. Ще ми направите чест. Аз имам 34. Вие го решаме. Аз имам 34. Аре да се прибира. Факинг. Бегай. Що е? Има зомбита вече дойде. Хай, бегай. Де бе? Бегай, вече има зомбита, аре бегай по-живо. Ама трябва да направим мост към другото това. Бегай, не се разправи, бегай. Бегай, бързо, вътре. Обработвай сега дървото. Това ми бъгна. Не ми бъгна, нищо не да направя. О, имам вече 2 стака и няколко. То колко е часа? Направих един крафтинг. Малко пръчки, готово. И залегло. Готово, хора. То направо те изкараме и нищо не мога да направя. Готово, обработих дърво. And the touch the sky. Аз ще си сваля моя сервер. Не заглеждаш. Хора, изглежда гостът постоянно му лаги и няма да може да играе. Но той не ме почи сега ми лаги завзи. Него. След тая, давай. О, имам два стака. О, Дене, кога стана Дене? Магия. Аре, бе. Чакай, ти къде си? Горе строя. Правим. А защо го депаш напред, бе? Е така. Чакай малко да тръгна. Две части, Крипър! Качвай се горе по-бързо. Къде, бе? Там е. Остай го! Строй си. А защо така го правиш? Няма ли да я забявам? Чакай, 2 купчета нагоре, кафеви и 2 купчета бели нагоре. Сетих се, да. Крипъра ми гледа. Опа, да ма гледа, майната му. Добре, хайде, я спомагам. Сега ще го убия. Ако се кажи да го Аре, бе. Бах ти фасула. Алекс, обаче тук деца с... БГ Про! БГ Про! А тук деца стълбите, какво да го прави това? Ще видим после. Ще бъде там надолу да слиза. БГ Про... Помагай с кафявото дърво, ако имаш в тебе. Добре, Строй. Той ми свършва почти другия стак. Добре де. Сега я сме много. Оле, what the fuck, аз направо слизам. Хайде, аз почвам втория бе. Да, почвай. Опа, добре. То тук за... Опа, паднах. И някой остава отворена врата. Аз.
Абе, дърпай насам, бе, човек. Да, добре, нали това правим в момента? Няма да говориш обаче. Не пускай музика. Аз малко съм. Ето си, айде, сега Да. бяло. Давай бялото. Оле, объркахме тука. Що е? Ми виж, Ми точно заради това стълбец, как ще го направим? ще видиш, чакай малко. Добре, стига тъчила. Ами, това ще го маним, бе. Стълбите ли? Не, това просто е това, тук ще го отсечем просто. Ето, готова е. Строи си. Чакай малко, бе. Я преслеш. Еми не мога. Значи, тук и сега, така ще седи тука. Чакай, бе. Ще сложим... О, не, сетих се как. Махни го това. Ето тук, виж, ето тук ще тръгнем. Ей, така и нагоре. Чакай малко. Чакай. разбрах го. Сега тук. Стига тъчила, бе. Добре, не ме интересува. Не, бе, дай седила, служи се го, е. Абе, мали се, бе. Ще минем на такава човек. Абе, направи го както беше. Дай ми ставици сега, дай ми ги. Ето тук тръгваме нагоре. Абе, няма нагоре, дай ги ставиче. Бати, човека. Стълби. Ега си човека си, мана. Остави го така, сега ще пока видиш. Слагай над там, бе. Ето и сега завиваме, аре. Те Еми, годица. то пак не е точно. Не ми дреми. Еми, то на мен не Пак става. Някои хора пак така спрят къщата. Оре, бе! Той заде там, да. Бах, че троло хлопне на гроза. Аре, качи се нагоре, после къде се скачиш, да стоиш бялото дърво. Давай, аре. Натири ме и набери още, защото това не може да не стигне. Давай. Не, това изобщо няма да ми стигне. Какво? Няма. Бялото дърво няма да ми стигне. Добре, сега ще вали да бере още. О, виж! Виж, тук може само е често, бе. Набилявам често се вън. Няма да е Ванка. На това, на Lady Pro. Става вече. Кой влезе? Да аз влезна. Lady Pro! Аз съм капитан Про! Чувай. Де? Айде. Lady Pro. Още имаш, още едно купче нагоре служила, човек. Къде? Тук още едно купче нагоре бяло дърво. Еми не мога да ви достига. Нали викаш, че ще отидеш да ме набереш, какво правиш? Не съм къде, това маре. Бяло, и къде го береш това бяло дърво, бе? Аз не знам. Как се знам? Ерен кости ми първи. Да бе. Аз го открия изобщо. Не правите къщата. Прави Нали ми. че правим, а? Помогни ти нещо. И какво да помага? Ми идваш и почваш да търсиш дървета. Или да търсиш, по-скоро отиваш да търсиш храна. Ето бяло дърво. Аз имам да ябълка. На ябълка. Видите хора се върна. Взимам храна, ще Да, настояваме. Много ми лаги от вас. И на мен. Да, ама аз правя клип. Я? Открих цяла градина бяло дърво. Я бе, лагайте много. Виж. Да взех още една Това храна. няма да се добре. Добре, бия! Взех още една храна. Коли, за кой говориш? Ако съм? Капитан Про взех още храна. Капитан Про. Чух! Капитан Про имам още. Леди едно. Капитан Про имам още две дървета. Не ми